Здравейте, гейм фенове! Едно от най-очакваните игрови заглавия за 2019 година е на хоризонта. Говоря ви за Mortal Kombat 11. Остават броени дни до излизането и вече нямаме търпение! За да отпразнуваме завръщането играта, сме ви приготвили една класация от вашите любими по 5, в която ще си говорим за новите и завръщащите се персонажи. А сега вие искам да натиснете лайк бутона, да се абонирате с камбанката и да ни последвате в Instagram. Всичко това направете, ще изчакам. Така, сега след като сте готови да започваме с класацията. На пета позиция сме поставили не един, а цели двама персонажи, които се завръщат от предишни версии на поредицата. Става дума за Барака и Скарлет. Барака е сред най-любимите персонажи на всички фенове на играта, още след втората част, където той дебютира. Верният подчинен на Шао Кан имаше кратко отсъствие за една игра и сега отново се завръща, за да пилее вътрешностите по големия екран. Скарлет от друга страна обаче се появява за първи път като допълнителен герой от ребулта на поредицата през 2011 година. Теории за нейното появяване като същински персонаж съществуват много от отдавна, но сега сме изключително радостни да я видим в нова визия и този път вплетена в историята. Следва Сетрион, която е първият нов персонаж, който ще разгледаме днес. Древна богиня на живота и на земята, която според лора на Mortal Kombat се явява сестра на Шинок и дъщеря на Кроника, за която пък ще поговорим след малко. Сетрион може да контролира всички елементи – вода, огън, земя и въздух, което прави доста интересен боец без самата история. И като споменахме историята, ще ни е много интересно да видим от кой точно спектър на играта ще се появи. Дали ще бъдат добрите или от лошите. Напишете ми вашето предположение долу в коментарите. На трета позиция сме сложили един доста визуално впечатляващ персонаж, а именно колекционерът, или иначе казано Collector Wins Fatality. Както името му подсказва, това навярно е един персонаж, който не се интересува от нищо друго, освен от собственото си богатство и ще убие всички, които застанат на пътя му. Което като се замисля, важи за всички от поредицата. Външният му вид също излъчва богатство и лукс. Негова отличителна черта са не една, не две, не три, не четири, не пет, а шесте му ръце, гейм фенове. Повече от Принц Горо, от Шива, от Кентаро, от всички. Абе, мазал. Среброто в нашата класация отива при заплашителния повелител на пясъците на времето – Герас. Поредният верен слуга в поредицата, Герас се явява нещо като дясна ръка на самата Кроника, която не случайно споменаваме за втори път гейм фенове. Като визия, Герас не е кой знае колко впечатляващ. Нещото, което го прави изключително мощен обаче, е способността му да връща времето назад и да го контролира, което си е доста силна сила и всеки би искал да разполага с нея. Не знам за вас, гейм фенове, но аз със сигурност нямам търпение да го пробвам, да му видя какво ще бъде фаталитито, екстрея и всякакви други такива неща. Герас определено изглежда впечатляващ. Дойде време и за първото място в нашата класация за най-интересни и любопитни герои от Mortal Kombat 11. Но преди това трябва да изпоменем, гейм фенове, че от поредицата са известни с своята непредвидимост и във всеки момент могат да вмъкнат и да ни сюрпризират с някой нов персонаж, за който не сме очаквали. Затова тази класация е направена само с това, което разполагаме до сега като информация. И така, първото място е Кроника. Не случайно споменахме два пъти, гейм фенове. Това е така, защото тя се очертава да бъде наистина впечатляваща. Господарка на времето, на пространството, на вселената и на всичко, което съществува. Също така майка на Шинок и Сетрион. Това ще бъде първата финален бос, който сме виждали до сега в поредицата от женски пол. Браво, феминистки! Напред! Буквално разярена след новата политика на Рейдън, Кроника решава сама да се разправи собственоръчно с всички, които нарушават естествения подбор на живота и течение на времето. Кроника определено изглежда badass, гейм фенове и нямаме търпение да играем с нея, обаче не е много силно дали това ще стане. Надяваме се да я пуснат и да можем да играем с нея, но единството, което ни остава е да седим, да очакваме и да се надяваме и да се молим на Бога. Богове.
Това беше от мен, Game фенове. Надявам се рубриката ви по 5 и новият ни епизод да ви е харесал. Ако сте ентусиазирани за Mortal Kombat, напишете ми долу в коментарите с кой персонаж нямате търпение да играете, защото определено съм надъхан и ще ми е интересно да разбера вие за кого се вълнувате. Не забравяйте да се абонирате за GameFan и за KinoFan и за инстаграмите ми, само че там не се абонирате, не последвайте. Просто взете направете всичко, което трябва, знаете го. Ще се видим следващия път. Аз бях Ники, а ние не сме Game Over. Чао!